някакви условия и изисквания БФС? Стигнали сте договорка с футболист, на които дължите пари? И имате ли някакви притеснения, че може и да не вземе лиценз клуба? Значи, що мислим за следващия сезон, естествено е, нали, да имаме някакви решения, независимо затрудненията, такива каквито ги виждаш, нали, ти, но да ги решим. Трябва да го има Спартак. И това минава през лиценз. Да. Добре, аз ви питам. Има ли проблем? Има ли поставен? Няма отбор, сигурно, и в А, и в Б група, който да няма някакви проблеми. И ние имаме наследени стари задължения към футболисти и ще гледаме да бъдат решени тези въпроси, за да си получим. А сроковите какви са там? За издължаване. Виж сега, сроковите, да кажем, края на май, началото на първенството и така нататък, независимо, че някакви официални срокове могат да бъдат поставени, но когато има добронамереност и видят футболния съюз, че се търси решение на нещата, те не искат да ликвидират отбори. Искат, напротив, отборите да си решат проблемите и да продължат да си участват. А можем ли да кажем каква е цифрата задължение към футболистите, стари футболисти? Бивши. Не само футболисти, съобщо. Имаме в лицензионната комисия подадени молби от футболисти около 10 души, мисля, че са. Сега цифрата не мога да ти кажа точно и ще търсим решение за тези, нали, хора да им бъдат решени нещата. Това са колко години назад? Има ли давност това задължение към футболисти или няма? Защото не съм наясно. Не, те са от две години, да кажем, тези задължения. Давност няма, но и аз мисля, че към футболния съюз няма как да има давност и на задължения да отпаднат. Освен официалните 5 годишни или 10 годишни. Но ние не говорим за такава давност да търсим. Днеска прочетах някъде, че Иво Димов 40 000 осъди от ЦСКА сега. Кога игра там? Е, това са въпроси, които ние не можем да даваме. Като работи, като менеджер, като беше. Като скаут. Оттам са задължени. А има ли някой от сегашните футболисти, който има договор след края на сезон? След до края на сезон? След края на сезон. Кой сезон имаш предвид? Този. Всичките има, да. А не е само до този сезон до края? Не е до края. Те не могат да подписват за 6 месеца. Може. Всичките са подписали за договора. Естествено изтичат на Янаки, Джиха, които да, бяха, нали, от... От стария състав. Да. А с школата какво се случва? Какво? Имаш предвид. Ами да дигнем нивото на работата и там, така че да дава резултати. Това е смисъла на цялата тая работа. И който може да помогне в развитието на школата, да пренебрегне някакви субективни, лични така интереси и да помогне, защото да се дигне нивото и в футболния клуб. И, отбора, елитната група не играе в момента. Днеска трябва да има матч, той не играе. Каква е причината да не играе отбора? Причината е обективна. Каква да бъде причината? Не може да се случи на един отбор да не може да отиде ли? Искате да ви кажа, фалира клуба, нямаме пари и така нататък. Не е само една причина, която може да развали и да доведе до неучастие. Те са ученици. Да, решихме, че тези хора, които играеха в отбора, така и така губят, по-добре да играят за следващия. Това несериозно е... Несериозно е кончат, така и така губят. Така и така губят, дай да не се явят на матча. Ти бързаш, защото си вдушил една идея и даже не чуваш какво... Не се внушавам, аз виждам какво се случва, не се внушавам нищо. Той БФС сайта го пише, не се явява Спартак на матч. За втори път, първи път рейс се щупи. Отложен ли е матча, сега ли служи? На бяло е. Не става ясно как се прибраха в обвисли. И не можем и да ги осигурим на това. Нали отложен ли или губи служебно? Не, губим служебно от 3-0. Две служебни загуби трябва да изхвърлят от групата. То до година няма да има група.
Първото, което е. И второто, ние сме ги предупредили предварително, че не можем учениците да ги закараме. Не, няма проблем, обаче загубата защо? Е факт. Защо? Какво служен... искаш? Не искам да кажа, че предвест служебни... Какво искаш да разбереш още? Искам да разбера, че предвест служебни загуби изхвърлят отбора от групата. Когато има решение, разрешение и причини достатъчно основателни, това ли и даже така гледаш насмешливо, защо? Не, гледам, гледам това добре и позитивно в момента. Да, позитивното е това. Кое е позитивно? Кое е позитивно, че не се явява отбора? Че търсим варианти... Че пада с 15 да на 1, той ли е позитивно? Аз. Че 15 на 1 в махлата падахме ние на времето, като 7-8 тогава ти каза, да. Какво да говорим за футбол? Защо не може да се случи във футбола да загубиш по-млади момчета, говорихме го тогава. Аз при старша възраст, елитна група, такъв резултат не помня. Ако някой помни, да каже. Елитна група, много добре знаете всички ситуациите, какви са за тази елитна група. Не, не ги тези, които са в елитната група, които участваха възрастта си. Са по-малки една година. Добре, не, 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 те губиха мачовете си и затова решихме да търсим новия отбор да се прави, да се гради. По-млади не могат да се справят с такива силни отбори подготвени. Това е положението, което е било до сега. Зато искаме да дигнем там нещата в школата, за да можем да изкараме по-качествени футболисти. Вземат се футболисти, така, що бъде добри от школата, отиват в други школи, знаете много добре това нещо. Кои са виновните? Ние ли сме виновните, че школата има това дереже? Или... преди това е било по-добре. Ми, аз колко сеща миналата година отбора ходеше всеки път на лагер, мъжете не ходиха на лагер, даже мача с Литекс, мъжете пътуваха в деня на мача. Същия ден Спартак играха с Етрополе. Пътуваха предния ден, спаха в Правец и играха мач. И това е, каква е, каква е причината тази разлика от тази година и от миналата година? Това искам да кажа. Има, има разлика, да, целите са оставени на, на групата и разбирам смисъла на въпроса. Нали? Разбирам го, така сериозно го разбирам смисъла. Целта насочена само... На всички не е ясно как се издържаше. Ама треньора беше настоящият шеф на школата. Беше треньор на... Разбирам и отношението към този човек. Говорили сме достатъчно разговори. Казал е, че ще си свърши работата. Взели сме неговото така одобрение на предложението ни. И нека да си върши работата. Нека да го оставим да си върши работата. Не дейте вкарва личните отношения към втори и трети, примерно. Примерно казвам, не коментирам конкретно. Нали? Мене ме обичаш, не ме обичаш, говориш срещу мене. Не го обичаш, не го обичаш. Важното е да се свърши работа в клуба. И ти го каза тогава. Нали? Не е важно кой какво ще приказва, нали, за мен или за тебе. Важното е да се свърши работа. Това наистина е важно. Добре, но все едно ще е имал. 6 месеца даваш пресконференции и все ще. Да, всичко. От януари казваш търш, аз не оспорвам, че търсиш. Не то преко. Какво значи? Искате обаче, да видите, че са, че сме утре... намерили ветераните парите. Ветераните ми сигурили... не ме интересуват. Нито школата. Мене ме интересува лицето на клуба и представителният им. Много хора се измиват ръцете, като поемат един клуб. Ние ще осигурим школата. И тази школа тя съществува винаги. И селата имат школи. Нека не се измия ръцете с школите и да търсим школата. Нека видим какво става с този представителен тим. Що от 15 години идват феновете на трибуните? Той да се задържа въпрос. Не 50-100 човека ти са върнали. Нали това съм учим да променим? Как да стане като на всяка пресконференция вие казвате, че търсите варианти, а утре в други ден вече почва май месец утре. Юни месец се видим пак тук, пак ли ще бъдеш те? Значи има един съществен проблем. Аз просто какво? Питам, нищо лично, какво? Нищо лично. Лично има казвам, че нямам да има. Къде да имам лично? Но важното е... Един съществен проблем има за намиране на спонсори. Разбрахме, нали? Преднапредната или там, на която пресконференция беше. Идва човека с парите и иска да рекламира. Иска да сложи реклама там на паната вънка, обаче те паната не са вашия, са на спортния комплекс. И не може да сложи там реклама. В смисъл, ако сложи реклама, пари ще отидат в спортния комплекс, няма да от клуба. И спортния комплекс казва, нямаме печалба, не можем да ви дадем, примерно, на вас прича. Значи, за това е следващата, не е ми, тя е продължителна така битка, този клуб да може да се възстанови базата, на която развива дейността си, нали? И ние сме подали съответните документи в тая насока, за да можем
без обремененост да ползваме базата, да можем да планираме. Това е част от начина за набиране на средства. Рекламни материали, договори за спонсорство или дарение, нали? Но когато базата е предоставена... Е, тези документи при нас, кога ще ги разгледат? Еми чакаме част от документи. Кой ще ги разглежда? Тя спортна? Общината, общината. Нали казах, че договор щяхте да подписвате за безвъзмездно ползване. Деня бил хубав за Спартак, нов живот, ноември месец, такова да, заведение. И когато дойде договора, ти щеше да го подпишеш. Не, той Наско обясня на пресконференция, че не е подписан. Вас ви нямаш тогава. Да, щеше да го подпишеш. Да, сигурно... даваме го за 9 години и половина, но в рамките на един месец, при наше нали, искане, договора се разваля. Как да стане това и нещо? Добре, не може да се разберете с комплекса, ако влязат 100 000 лева там да ви дадат на клуба, да не дръпне някой нищо. Значи проблема е вътрешен. Нали не им трябват на тях пари, те имат достатъчно приходи. Там са да, мъже, които имат 100 живота осигурени. Като влязат някакви пари там да ги прехвърлят веднага на клуба. Искаме, виж сега, искаме Локомотив. Да се махнете с бюрокращина. Да, да си бъде с договор към сдружение Спартак. А не със спортния комплекс. Сам каза, че това са процедури, ако отнеме още месеца и време. Да. Докато се финализира. Защо? Защо? Изчакай му поне да чуеш. Добре, извинявам се. Искаме базата, на която се прави футбол, терена, залата тази, двете спомагателни игрища, да ни бъдат предоставени на нас, за да можем да ги управляваме във връзка с дейността футбол. За да можем да вземаме и по някой лев от допълнителни мероприятия на тази база, нали, която ще правим. Да можем от рекламни материали... Това е ясно, че го искате, ама как ще се случат и нещо? Ясно е, че го искате. Не, добре. Време. Не, най-важното е. Еми, правим го. Как да? Добре, реши го. Реши го ти и веднага... Но аз не съм шеф. Не, не е лесен въпрос. Значи, главното и основното е, тук за да има някакво съществуване, значи, този клуб да има нещо. Или сдружение, там както... Да привлече, да. Инвеститор. Да стане. Иначе няма как да стане. Значи основният въпрос е, защо е създаден този спортен комплекс? На базата на какво? Те имоти са дадени, примерно на фирмата Хикс, не ме интересува кой е, нали, и кой стои за това нещо. Защо са дадени тези неща? Да се подпомогне клуба ли? Защото спорта. Съседния. Спорта, така го официално е, да се подпомага спорта. Значи ако се подпомага спорта и да не е вързано, че трябва някакви средства да идват към клуба, значи всичко е приключило. Те терени всичко се е взето, законно, гласувано, направено юридически. Край. Но по същия начин е дадено на другия отбор, който е. И там обаче има хора с морал и воля, които се издържат, и то много прилично, един отбор в А-група. Въз основа на тези имоти. И тук трябва, колкото и да ме е неприятно, знаеш моето отношение към този отбор, си замълчаваш и казваш, ево, това е положението. Докато при нас е всичко такъв батак, че значи клуб, след като тези терени са направени, знаеш какви неща и няма да бъдат в полза на футболния клуб или поне някаква част да отива или да експлоатира нещо футболния клуб, говорили сме, кой инвеститор ще дойде и ще инвестира в нещо, което няма... Което е чуждо. Абсолютно нищо. Той е клуб сега... Няма собственост. Няма никаква собственост. Добре, общината ще се действа. А, въз основа на този клуб са взети всичките неща. Нали така е била първоначалната идея?